В името на Исус, ние те благодарим, Господи, за тази голяма милост и благодат. Благодаря ти, Боже, че прие тези Твои синове и дъщери в Твоята кошара Исуса Христа. Благодаря ти, Боже мой, че ни даде правото на тях, както и на нас, да се наречат Божии синове и дъщери. Благодаря ти, Господи, че записа имената им в книгата на живота. Сега те моля, Господи, тази дреха, Твоята святост и Твоята правда, с която ги облече, тази бяла дреха, да им помогнеш, Господи, на тях, както и на нас, на всички нас заедно, Господи, да я носим без петно и без бръчка, свята и непорочни да бъдем, Господи, пред Твоето на престол. Святи и непорочни, Татко мой, моля те да дадеш на всеки един от нас сили да пази Твоето свято Слово, да изпълнява Твоите заповеди с любов, Господи, с кротост и с милост в сърцата ми, Господи. Моля те сега да изпълниш моите брата и сестри с Твоята благодат, с Твоята милост, с Твоето покорство, святи душе, с Твоят мир в нашите сърца. Да дадеш на всеки един от нас дух на себевладение и себеконтрол. Да бъдем бързи да слушаме, бавни да си гневим и бавни да говорим, Господи. Моля те, Боже, да дадеш този мир, с който да живеем с всички хора, доколкото зависи от нас, с мир, с всеки човек. Моля те, Боже, Духът ти свят и сега да слезе върху тях. Да, Господи, аз ги покръстих с вода, но Ти, Исусе Христе, си този, който кръщава със Святия Дух. И те моля, Исусе, Ти да ги покръстиш с Духа Ти святи и с огън, както пише в Твоето свято Слово. Благодаря Ти, Отче Небесни. Благодаря Ти, Татко мой, от все сърце, че посети техните сърца, че ги промени, че им даде воля, сила и любов да си покръстят, Господи, че вземаха това решение те сами, Господ мой, Бог мой, без натиск, без принуда, а от любов към Тебе, Боже, както Ти искаш. Благодаря Ти, Всевишни и Всемогъщи, Боже. Моля Те да ни опазиш всички нас, чисти, святи, Господи. Да ни вземеш, Господи, пред Тебе един ден, да участваме в грабването, да бъдем отче в небесния град, да видим небесния Иерусалим, да ходим, Господи, по улиците от чисто злато и да пием от живата вода, която извира от Твоят трон и престол. В името на Исус те моля, както сега сме тук заедно, така и един ден да бъдем заедно горе пред Тебе, Отче. Амин. Да гледаме Твоята слава, да Те хвалим, славим, Боже, да бъдем, Боже, вътре в Твоята слава. Не само да гледаме, Отче, но да бъдем вътре в